Здравейте! Аз съм Кристияна от Дивазон и днес ще ви покажа един спортен комплекс, с който ще развием физическа издръжливост. Стига да сте редовни и да го правите всеки ден с мен. Създадохме го специално за вас, за да можете да го правите където и да сте. Навън, с приятели, с родители, но най-важното е да го правите вие с мен. Всеки ден и в края на септември да си направим състезателен тур и да се представите най-добре, за да видим колко сте тренирали през лятото. Готови ли сте да започваме? Подгответе си пространство около вас и добро настроение. Започваме с първо упражнение Jumping Jack. Правим по една осмица във всяка посока, наляво, напред и надясно. Раз, два събирам, 3, 4, 5, 6, 7, 8. По-бързо. Връщаме се в страни. Напред. И дясно. Продължаваме с второ упражнение. Важно е да си опъвате ръцете и лакътя да е към противоположното коляно. Готови и старт! Ръце опънати страни и раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Още една осмица. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поемаме си въздух. Издишаме надолу, почиваме и го правим същото с подскок. Опъваме ръце, готови и раз, и 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Със сила. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Последния. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. За почивка между упражненията поемаме си въздух, издишаме, вдишвам, издишвам и продължаваме нататък с нови сили. Трето упражнение, подгответе се за кардио, нека да започваме. В това упражнение е много важно да вдигате коленете високо и после обратно стъпалата до ръцете. Готови? И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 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 Обратно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аз също се изморих, надявам се и вие да го правите добре и да се изморите точно колкото и аз. Продължаваме с следващото, четвърто упражнение. С него ще работим за бедрените мускули и определено ще работим за по-добра физическа издръжливост. Пружинираме. Раз, два, 3, скачам. Раз, два, 3, скачам. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обръщаме се страни, продължаваме. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дишаме, продължаваме. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това упражнение подчертавам, че е много важно, когато пружинираме, да сме с изправен гръб. Раз, два, 3, 4. Пето упражнение, мобилизирайте се. Почти в средата на комплекса сме, давайте заедно с мен. Ще направим една осмица, започваме с ножичка. И раз, два, 3, раз, два, 3, раз, два, 3, раз, два, 1000.
Раз, два, три. Раз, два, три додолу. Раз, два, дишам. Раз, два, три додолу. Както виждате, много е важно на 3 да задържим позицията. Преминаваме към напади. Следвайте ме. Ръцете точно на нивото на гърдите. Гледайте и се старайте да го изпълнявате като мен. Започваме. Раз надолу. 2, 3, 4 кръга. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4. Изправен. Кръг. 7. 8 последно. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Следващото упражнение отново за издръжливост. Правете го, за да не се оплаквате, като се върнете в залата, че нямате сили. Правим лек, десен крак назад и пак обратно. И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2. Опитвайте се да клякате додолу. 4, 5, 6, 7, 8. Завършваме в позицията, от която тръгнем. И дишаме. Издишаме. Почиваме активно. Дишаме. И издишваме. Препоръчвам след 10-я ден от това упражнение да направите още една серия, за да ставате все по-добри и по-издържливи. И сега, в зависимост къде се намираме, си взимаме една постелка и продължаваме. Продължаваме с коремни преси. А тези от вас, които са на морето, директно на пясъкът. Продължаваме с коремни преси, правете ги точно както аз ги изпълнявам. Изпънати ръце и изправяме хубаво гърба догоре. И раз, и 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След 10-то се изтегляме назад за почивка. И ще направим още 3 серии. Готови? И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изтегляме се назад, почиваме отново. С опънати колена. Плавно се пускаме и продължаваме. В края на септември, когато направим нашия състезателен тур, в залата ще ви засечем за 1 минута колко коремни преси ще направите и как точно ще ги изпълните. Много е важно да си изпъваме ръцете, за да можете да поддържате темпото. Продължаваме с 3-та и 4-та серия. И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Внимателно се изтегляме назад, почиваме и се подготвяме за последната ни серия. Готови? Още по-бързо, още по-бързи и още по-силни. И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз също се изморих, надявам се и вие. След коремните преси ще направим упражнението кобра, за да разтегнем коремните мускули. Много е важно да си съберем петите, колената да са опънати, изпънати ръце и се огъваме назад.
и после наобратно. Как сте? Надявам се да сте добре. Също така се надявам да сте се изморили. Продължаваме с последното ни упражнение, така любимият ни планк. Много е важно да сме със стегнат корем, опънати колена и гърбът ни да е изправен. Този планк ми взе душата. Аз определено много се изморих. Гарантираме ви, че ако сте редовни и го правите всеки ден с мен, ще се върнете в залата не в добра форма, а в завидна физическа форма. Желая ви енергично и зареждащо лято и ви чакам скоро в залата.